Коледната приказка на зайчето Питър е омагиосваща и стопляща сърцето история за приятелството. Нека да видим какво го очаква любимото пухкаво зайче, което почти винаги се забърква в бели или по-скоро в приключения. По коледа се случват недоразумения и бели. Зайчето Питър ще ни разкаже по-подробно. Все пак наближава най-вълнуващия ден, в който има приятна суматоха, играчки, подаръци, купища вкусна храна и много бели. Една вече я свърши Питър и сега майка му го праща да се срещне с братовчет си Бенджамин и един нов пернат приятел, който им казва нещо тревожно. Могат ли Питър и Бенджамин да спасят лековерния си приятел от неприятната му съдба? Коледната приказка на зайчето Питър е смислена и мъдра история за това да си помагаме, да бъдем задружни и да сме сплутени.